Здравейте! Питахме сега тук работници, питахме други. Много хора казват, за кой ще гласувате за Румен Радев? И аз питам, защо? И те казват, ами защото той е нов политик, никога не го познаваме, ново лице. Ама казвам, как така бе, той 10 години е на сцената и просто не мога да повярвам. И те казват, той ще докара много пари в България, много ще бъдем цветя и рози. Сега стигнахме до пенсионерите. Искам да попитам, ако Румен Радев слезе на терен, нали, и другите имена може да споменете, за кого бихте гласували, за кое име? Бабе, ще гласуваме за Румен Радев. За кой? За Румен Радев. Защо? Защото много добър чисто, момчето идва за първи път политика. А как за първи път? Казаха, Боташ ще дигнат пенсии. Как за Боташ ще ги? Защото влизали по 1 милион в Боташ и ще дигнат пенсиите. В България влизат по 1 По милион. България. Как и влизат, бе, бабе? Ние плащаме 1 милион и 500 на Турция. Излизат. Казаха, че летеца като дойде ще дигнат пенсии. И ще смъкнат цените, Боташ 1 милион на ден и всичко било добре. А друго, какво ти харесва, Радев? Има хубаво излъчване. Как виж Бемки имаше, ама той ги оперира, ама... А па тази Йотова. А, Идиотова ли, не я знам коя е. бабе, знаеш ли какво каза дядо? Много хубаво излъчване на свиня. Така е. Да ти кажа. Знаеш какво каза дядото? Мъжете, питахме го. Питали. Знаеш какво каза? Най-хубавото правителство бетон ще е Румен Радев премиер, а Йотова президент. Нали се много хубаво, бабе? Да, че дигнат пенсиите. Има само тази пенсия. Внуците не те ли интересува, че плащат 1 милион? Какво те плащат? Бота с голема работа да дигнат пенсиите, да има да напълним контейника, че няма бабе сега. Айде, бабе, довиждане. Миличка да дигнат пенсиите, бабе. Ама чакай, ти какво разбра сега за 100 милион? Какво става? Ти говориш, че ще дигнат пенсиите. Казаха, Боташе като дойде, че дигнат пенсии. Ама иска да каже, се от Боташ влизат в България по 1 милион на ден. Да. Добре. Боташ и после в пенсионния фонд. Така говорят. Какво бе, бабе? Ама така казват, бе, бабе. Добре, да навиеш и внучката, и внука, и синът, и всичките Много ме заради. спъват внуците, бабо, дай да. Нема баба. Че има и за сега тях. ще дигнат Че пенсиите. дойде Радев, че има и за тях. Ще дигнат пенсиите, Боташе като дойде, ще дигнат и че бледното Боташе 1 милион, ще дигнат пенсиите. А ще скарате ли България от Европейския съюз? Ще скараме. И от... Ти за Русия ли си, бабе? А? За Русия ли си? Нали си за Да, Путин? Криме руски. Как? Да, ама чакай сега, бабе. Да те питам. Еврото като дойде. Разбрах, че много разбираш от политика. Вчера питат един в Панорама от България, го питат, ако Радев скочи на терен, вие ще го подкрепите ли и бихте ли направили с него правителство? Той вика, ма чакай да видим. И водещия кама, как да видим? То предварително се казва, бихте ли или не бихте ли? Ама да видим и това. Колко са жалки България. Те не знаят ли Радев кой ще да видиш, бе? Ами Радев каза, че Крим е руски. Радев иска референдум за еврото. Ти много добре знаеш Радев какъв е и ще види ли? Нема по-велико, бабе, от хлеб. И от копейкът. Кото е еврото. Бабе, ако кажат в България лев или копейка, което избере? Копейка. Анде тази цялка ми горе баби леща.